Выйти пошли. Если бы у нас теперь начинается, у нас 22. 22, мам. Ква. Ты не можешь так, слышишь? Ага. И ты, Иванку, дали има нещо за пиене. Боршева, Боршева. Боршева ти дойде акъл. Нали? Нали, защо не такова? И баба ти къде? Шайзе. Само ако са наведена вътре, тогава ще се вижда. Вчера малко пак. Я пресмисля.